Давай, Снелл. Потку газ, давай. Дай какая-то газ. Пас бусом. Я дага. А дага. Показываю, я вижу дага. Подрова. Сега здесь не на следващото падане. Сега сега да няма да падне. Това други завои е тега. Лека спиратка и ще го направим. Е, там директно ми завива там. Завивай! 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 Спирачка! Бавно, завивай, бе! Айде, прави лек! Дай му газ, дай му газ! Айде, това е! Неминуемо ще се хвърли още веднъж, сигурен съм. Е, че подкара, къде е хвърли?